Така че тези евтини компромати, айде да не употребявам по-силни думи, че съм развълнуван, но те най-малкото не правят чест на никой. Това лице, какво иска, какво е записвал, хиляди оперативки прави в Министерството. Този проект, Ларгото, беше изключително важен, изключително труден проект, мащабен. Ако ми се съберат думи, пак с израз на почтеността ми към вас и към обществото, вероятно и съм псувал, вероятно съм дигал тон, вероятно съм защитавал държавния интерес по всякакви начини. Вероятно, ако ми се извадат думи от тези хиляди оперативки, които съм правил, може да се скълъпат още 56 записа. Аз се казвам Боил Банов. Всеки, който се опитва по този начин да дискредитира, защото аз не го чета като дискредитиране на мен, да дискредитира правителството и да дискредитира Министерството на културата и моите колеги, които работят усърдно, за да се случват добри неща в тази държава, в името на паметта, в името на бъдещето. Много е хубаво, че точно след като направихме вчера нещо наистина, с което може да се гордеем и се гордеем, с подносите и с великолепната картина на Батенберг. Много е хубава тази помия днес. Браво! Помия на посредствеността. Това е. Ще ви бъде раздадено на всички, които имат желание. Искова молба е заведена. Не знам повече какво да коментирам тези глупости. Ако имате въпроси, съм готов да отговоря. Имаме въпроси. Да, въпросът е, че става въпрос... Да, извинявайте, колеги, информацията е, че че тези 700 хиляди, за които е сигнал от БСП днес, са други пари, не са 750 хиляди, за които вие имате искова молба. Колко пари са опростени и защо? И опрощавани ли са пари? Няма опростени пари. Няма опростени пари. Има заведена искова молба от Министерството и в момента, между другото, текат съдебни дела. Няма спестени пари на никой. Оставка, аз казах и на премиера. Оставка, буквално нямаше кога да разпиша, защото чаках да дойде тази искова молба и да слеза при вас, за да мога да я покажа, но оставка съм готов да подам мигновенно. Аз съм български режисьор, аз не съм се родил министър. Винаги съм приемал своите отговорности, независимо дали в театъра, дали като заместник министър, като министър, като приоритетни, като грижа за развитие на културата и изкуството. Това ме вълнува и в момента.